काय मैं कौन ही हूँ? Hem kazak tane barak sigaretin Öyle içiyor. mi? अरे बे Hadi. kaç vaysa kar. Demin Hadi et var. Firava. Demin pravi problem şey. Nama bak kar. Hadi. Чай да си дам седалката на преди. Просто всичко се движи. Кое е спирачката, кое е газта, кое е седенител? Къде е ключа? Покажи малко този. Къде е това, бе? Спирачка. Аре, бе, кажи ми, бе! Къде са спирачките? Тука. Това е седенител. Това е газта, така ли? О, не. О, не. Не ми хареса работата. Кажи ми, кой са скоростия? Аре бе, момента на трауна ли какво е? Да го запаля. Кажи ми какво е? Да бе, Кой скорости да вмести се? запали го първо. Как? Arrival to be Red Heart. Red Heart. Red Heart. Red Heart. Ало. Трябва тук